Години, скъпи в Христа Бога отци, господин градоначалник, господин кмет, братя и сестри, радостни сме и сме благословени, че в този прекрасен ден се намираме на това място, също така прекрасно в тези прекрасни планини, на това хубаво място, където е съграден този Божий дом. Както всички ние виждаме, че църквата е това общество от хора, които всички ние сме събрани. Това е църква, на която сам глава е нашия Господ Исус Христос. И както и тук в молитвата, като чухме, ние призоваваме Божията благодат, призоваваме молитвите и признаваме, че най-великото дело, което е извършил нашия Господ Исус Христос, е Неговото снизхождане, Неговото идване и установяването на църквата. Защото ето сега радостта ни е голяма, защото можеше да бъде голям катедрален храм и вътре да има 5 човека. А може да е малко храмче, а всъщност живата църква, в която всички ние сме се събрали, в които всички ние сме православни християни. Кръстени сме, печатени сме с кръста, че сме Христови. И Господ в своето Евангелие казва: където са събрани 2 или 3 в Мое име, там съм и аз посред тях. Много повече от 2 и 3 сме днес тук, много повече сме и сме събрани. Единствено това, което ни е довело тук, високо в планината, да се помолим, е за освещаването на този храм. Нямаме никакви други мисли, освен да ни уведомява мисълта за Бога, мисълта за духовния живот, мисълта за нашето духовно възрастване, за да може, аз винаги съм казвал, че гледаме, разбира се, ходим и на различни места, виждаме, че светите църкви, манастири винаги са градени на високи, красиви, благодатни места. Те имат една основна цел, това нещо. Не заради друго. Където и да се моли човек, където и да призовава Божието име, където и да се притворява тялото и кръвта Господи, навсякъде може. И в пещери, в земянки, и в катедрали, и на Божи гроб, и навсякъде. Но тези изпустени места, в които ето и в днешния ден ние се намираме, те ни водят да ни откъснат от ежедневието на нашите грижи, защото много са грижите на деня, много са притесненията на деня на всеки един. Било здравословни най-вече, и тези са най-трудните и най-страшните за нас като човеци, било финансови, материални, каквито и де, но така или иначе ние имаме за глава нашия Господ Исус Христос и към Него прибягваме, откъсвайки се от всичко материално, за да помислим и така, отделяйки се и в този прекрасен хубав ден, да дойдем тук на това място и да осветим този прекрасен храм, още повече посветен на светите апостоли Петър и Павел, тези първовърховни апостоли, тези велики труженици, които са носили, разнесли навсякъде християнската вяра и не са се пожалили, а са жертвали и живота си за нашия Господ Исус Христос, за Светата Църква, за да могат да я разпространят навсякъде по света. Голямо благословение, голяма радост е за нас всички тук да може да се намираме и ще се радвам този храм винаги да бъде отворен, за да може вие да прибягвате към него с молитва, с смирение, с любов, с кротост, с вяра и упование, да се помолите на Господ, на Света Богородица, на светите апостоли, така че те да могат да изпратят своята благодат, Господ да изпрати своята благодат на всички вас, да ви укрепи, да ви утеши, да ви даде всичко онова, което е полезно за спасението на нашите души. Голямо благословение, голяма радост. Искаме да благодариме и на тези труженици Божии, като Христо и Петър, които са положили така, които знам, че те най-много са водили така
сражение и битка, защото именно преди. Така аз съм имал духовни връзки с старци, духовници наши и в чужбина, които казват,